Сръчните ръце на Дани Чернашки, който ще не потопи в магията на японското изкуство оригами. Спектакъл, вдъхновен от традицията на виенския валс и полка, на пиано ще ни представи Петя от 3-ти А клас. Thank you.
Културата е оркестър от стотици инструменти, а закачливата гадулка е неповторим български инструмент. Нека чуем какво ще ни разкажат със струните на своята гадулка Ивана Янски от 2-я клас. Излезнали много таланти. За днешния празник сме поканили възпитаника на музикалното училище Добрин Петков, град Пловдив, Йосиф Орешков, който ще ни посвири на акордеон. Thank you.
Българските народни танци топлят сърце.